Сряда вечерта тонове скална маса се изсипват и затварят част от пътя през Искърското дефиле. Пострадали няма, но заради срутището движението по пътя Свогера-Барково е невъзможно за часове. Причината, според експертите, е ерозия на скалите. Водата играе голяма роля за срутването на скалите, тъй като влиза между фугите. Просто водата в случая много влияе на ерозионните процеси. В последните дни имаше много валежи. Опасните надвиснали скали бяха проверени от геодезисти. Алпинисти обрушват и обезопасяват ската, заради срутището пътят беше затворен. Николай е шофьор на работнически автобус. Заради затвореният участък, работещите от Елисейна в Своге трябваше да преминават пеш в района на срутището. Пътуваме, караме работници до Своге. И почти всяка вечер има паднали към. Сутрин, вечер. Един автобус горе сме оставили, с другия да чака там и така. Около 10 минути се налага сега да ходим пеша, докато стигнем до другия ни автобус. Доста често се случва напоследък. В късния следобед движението беше възстановено. Очаква се в най-скоро време да бъдат поставени обезопасителни мрежи. Миналата година и тая година сме сложили над 30 000 квадратни метра обезопасителни мрежи. Ден по-рано отново заради срутище за часове беше спряно движението в района на Лакатник, а в краят на месец януари заради огромна скална маса преминаването в част от Искърското дефиле беше невъзможно за близо седмица. На място тогава пристигна и премиерът Бойко Борисов, който обясни, че борбата с природата и скалните процеси е трудна. Ако някой има 5-6 милиарда да мине и да изрежда планините от 45 градуса наклонно, добре дошъл, За новините ОНР, Виктор Дремсизов.